как ще седам, гледаме от фарот дим. Как ви изпаднат сликте да видите що са да си. Па греш, инвертър Ford CCLF. Тия са за CCFL, тия са за старите останали. Я. Няма защо Провер го. Да, я и тук го фатил. Няма нищо страшно. Много спаленици, да. Добър ден на всички, добър дойдохте въобще едно видео на канал. Значи пред да започнем с видеото, само да ви кажем, во сега е увод, значи во е уводът за видеото, къде ще ви обясням що се деси, как се деси. Ви бяха работите, ке ви пущам някои видеа да видите как биде се, а после додека поправяме, ке ви снимам с другата камера, за това що вау още не беше купено какво се деси това. Как ще гледате по насловът, BMW-то се запали. Сега, пратете, коя е ситуацията, защо е насловът доказ дека Господ е голем. Значи така почна се. Си беше нормален ден, как ще кажах. Трябваше ден, пред да се десе това, трябваше тази ден да я носим колата на перење. Значи да изпера това, дека еден мой добър другар. И тази ден се погодилам да не е слободен, односно не можеше никак. Мислам имаше много коли и нямаше шанси да му завърши и мене. Той ми кажа, ела утре в 10 саат. Значи се договориме да одам другата ден в 10 саат, викам няма проблем. Нали, ми отговаряйки, ставам събайле, ке дойдем. Що се случва? Станувам аз тази събайле. Тато ми вика, трябва да оди с околата за Дойран, ако не се лъжим, имаше някоя работа да завърши там. И викам, дали може, викам да отложиш работа, заради това ще викам, мислям имам да закажем сега дом да изперам колата, защото викам няма да бия после свободен. И поки ми одисе, нели. Она отложива работата, се явуве там, ще имаше някои работи, не знам, що имаше, тварно не знам. А отложива на работата, а носим аз колата на перење. Само ще почнуваме, значи още не е шприцана, не нещо, значи никаква вода, нищо. Почнува първо се вагят потосници, почнува да се бръши внутре се. Колата стоя, пушки ме Angel Eyes, нели, за слика. И аз седам, пушам цигаре и как ще седам, гледаме от фарот дим. Значи почуваме да излева дим. Къде ще ви кажа ли? Що се случи, как се случи, не ме поем. На бързина отваряме халата. Тук ви пущам сега видео, али лайв, защото не снимах видео. Първо ми се фати да сликам, защото от тази ситуация не можеш ти да отреагираш. Значи ми се фати първо сликание. Сликах лайв фотос, така да колки задържиш на них и се покаже. Сега ви изпаднат сликте да видите що се деси. Значи се запали трафто. Сега, как успя да се запаля трафто от Angel Eyes? Значи, во се вика една грешка, koja ще се случува най-често при невнимавање, при лошо спојување. Значи, тоа што е имал пред мене BMW-то што го е имал, на самиот влез на фарот, кај што влеве главниот джек, кој што носи кратко, долго, позиција, Angel Eyes се, едната жица била скинена. Арно, ама тая жица от самото жешко, а залепил со изолир. От самото жешко изолир от попушке, залепава на маса и направя спой. Първо, що се додирнаве го запаляве трафто. Как го запаляве трафто, трафто подфаке позиция, подфаке други работи и настанаве хаос. Сва среќа се отложи работа и трябваше да одам аз да изперам колата, па после това тато да ода да върши работа. Не се деше това, ке се запалише во негови раце. Поради това, що морало да биде. Едноставно морало да биде. Било стигнано да биде. Така да ето още еднаш слава Тебе, Господе, значи како и секогаш, едно да си повторите за тоа што се можем преку Христа која ми дава сила. Да се слава името Господа во секогаш. Заради тоа што вие и кога не сте свесни, и кога не знаете, и кога не очекавте, он е секогаш тука, он е најголем спасител и едноставно некои работи намерно се случуват со причина за начин да вас заштита вас, додека вие за тоа не сте свесни, може да се изнервирате во ситуацията, защо сега така биде, защо? Господ гледа некои работи што ние не ги гледаме и едноставно чим, значи исто и кога треба доеш негде, ако одеднъж, значи ако от първа не ти успее, не оди таа ден, значи знајот и тоа ти е знак. Имахме таква ситуација, трябваше да дојдеме скорото, па нещо да гледаме, не знам шо,
се дешава ситуация на Мишко колата дефек остана бе. Тато не е тука со колата со другата. Ваа кола го наместавме, а лансерот не паля. Викам, тоа е тоа. Значи не треба ваден да одме и готово. Си отспијаме вечерта, другата ден станаме, си палиме колата, си одеме. Значи, многу е битно да препознаете секундата. Значи, многу е битно да го препознаете моментот кога не треба и да се сечите на време. Верувајте ме, луѓе. Значи, тоа не е од мене измислено, тоа е така и затоа пак ќе кажам, слава на Господ. Се реши работа, среќа беше на перална, можел да биде во мои раце, можел да биде во негави. После тоа нормално се изолира как што треба се пушти нова инсталација, се среди се и дале, фала Богу, нема да има такви работи, пошто сега е секако што треба врзано. Тоа е тоа, продолжуваме сега со поправка, сега ќе видите как го решиме, как го средиме, да пребацаме на вториот дел од видеото, да видите как што се деси, как се запали, зашо се запалил, значи го отвориме, дознаеме се, така да уживајте во наставокот и тоа е тоа. Чек сега ти ја колко говорам. Продавли сте за... Чекай въртвиши, аз яко отборам. Вчера по баба за глави па. Цървенил се. Или те осмицата. Те 8 ми дай. О, ел. Шо? Ел. Не биле скрос от джекани, баже арно ще не съм пущил след. Това страна било се качена, а ти да, само тия 3. 4! И аз 2 искам. Ей, го фана. Забрави ти. Дека дойдел до спалевината. Я и во беше запален. И во горше. А да не е от ламбата да се огоре и да буфна. Нямам поем. Чекай дом да ти дам тия, стой. Тръгни се. Тук не е нищо запалено и не е нищо голо. Опа! Кърши се пред него. Не. И посреди него, и Не. до него, и около него. Ел да им фатиш. Я. Сега ще го предизвикава, аз не знам. Пошто се беше ти около, се беше подфатан. CCFL бе со едно трафо или со две трафо? Со едно? Не, со две да не бе. Дека е другото? Мора едно е бе, едно е. Как е едно ти, как е света? Еми тия на шо са вързани? Как те са вие от два край? Абе човек, чекай малко. Тук ти не ми штрафа. Чекай малко, стой! Чекай малко. Семейен стол, седни му и... Това трафо, защо не остави мене? Па не знам. Затова и аз сега да питам лута. А аз вчера първо като запалил дех от тази каратрафта, да видим гледам нема. Само два края има. Не. Тук е взема на плюс и минус от позицията. Па гледаш инвертор Ford CCLF. Ми тия са за CCFL. CCFL, тия са за старите останали. Еми ка си взел карто, е. Що съм взел карната емо? Кай повързуваме колко сега тут беше? Е да. Па сега това не И трябва. сега, ми не трябва, вола. Мани го и... Избаци го той и той е той. Горе на едното дълго го замениме, во е краткото. Ама ке правим биг сен фара всекак. Мислам билет. А що им ще та? Коламба стоеше тук, бе, човек. Цървента старта. Това е старта изгорената. Ва вчера, като се деси дешавката, ва ламба наидех доле под фар, как ще е, така.
Доле Ана идех, на земята. По-надека. Да бе, вие, па гледаш се. Знаеш дека беше, я тук. Може ли сме и тази да изгумя? Точно тук беше подпрана. Чек сега. Я тук. Тук беше. Гледам кабел, извлечем ламбата. Само во стоише, не ли оти от джекана. И ай во е запалено. Па яй го, я. Гледаш колко е спалено, я. Ке немеш едно дълго, додек не си набавиш ли пен. Я. Нема, защо Провер го во. Запалено е. Запалено, но само пластик тази запалено. И добре, во не е го фатил. Това не е, това е здрав. Во? Ой, купието лепил. Мало. Да, я и тук го фатил. Няма нищо страшно. Много спаленици, да. Бъръм има струя и во краткото и во дългото. То е битно, тестирано. То е най-битно. И ламбите са много яки, скъпи ламби и затова ми беше малце скептик да не изгоре и това. Не мен сега вълбон, защо е старто трапо остава? Па не знам. Той... Проби вързи го така, ако нещо не света, значи трябвало е това. Да бе, яй го во е горе. Во е вакуумът. Че да видим. Давай дай позиция. Айде да буфнем пак. Не ли си след? Да бе, си светът, яй. Без проблем. А тук едното света. Не е закачано, изгледа. Ама гледай сега, яй го. Не светаш мигавцут. Има позиция. Не, айва. Дай найдете, молим решение, ва пат се запали. Гледай. И нещо, ем гърдо стоя, ем ва е живо строила. О е живо запалива и него. Ама шоки ти Я. нам решение, бе, човек. Я престана да света. И се запалиш мигавцу. Не са запорили. Я. Са паля. Па за Късна това мова. киклайте и там ламба. То е се. Узор, кута това. Че, пушти малце. Ако изключиш ламбата, односно ако я накривиш, сега не може да я фатам от режешка, я отмаво се разбъркава и го паляш мигавцата. И па вракиш да свете, а на места виж да свете и жмигавцата се гаси. Той е това американският стил. И сега мора да им найме навия после аламско место, за да не висят така. Нек да горе. Прежалим две. Я лед, ама не е камбас. Свет. Мора да е канбас или жълт. Лед, ама камбас лед. Значи отвие. Я отвие. И го изгаса водно. Това е то. Ако стегнам, всяки на место ми жмигавцът и готов. Значи на все са клави изолация, абсолютно на все. Нищо голо не се остава. При монтажа видеохте нямам одява, така да една бърза одява. Оставете обовязно лайк, субскрайб, коментирайте, що мислите. Пазете се с устроя, пазете се с автомобили. Luxury Car Cosmetics, ако имате проблем с инсталация, значи Мишко е брой един електричар, никой не му е рамен. Како работе, како вързува, алал да му е. Дойдете, ке го решме и вашият проблем, за да не дойде до таква ситуация. Дека ще гюбски я направили и за малце можеше да бие инцидент. То е то и се гледаме в следна прилика в следно видео. Пазите се!